Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа едни доста хубави неща и оригинални. Абонирайте се за канала. С първото, което ще започнем ето тази хубава топка. Яка е реалистична, не е фалшива. Всъщност аз я намерих един шкаф. Не знам, и аз вече не помня точно къде. Доста е яка и когато я намерих, просто видях, че марката е на ето тази марка. Да, наистина много е яко. Като я видях и си казах, просто тази топка е 10 от 10, а е Pro White 1. Следващото нещо, което искам да ви покажа е тези уникални Featherball палки. Тук сега, ако някой не знае какво се съдържа, това са палките. Винаги вземам синята, не, всъщност винаги вземам червената, защото съм да се кара, ако някой не се ядосва. Или пък няма значение кое вземам си и двете, която си искам, никакво значение няма, но в повечето случаи вземам червената, защото съм да се кара, но няма значение. И какво се състои тук? Някои хора вече даже видяха, че всъщност има зададена снимка. Всъщност тук стоят една, две и три такива ракетки. Тези три ракетки, между другото една от тях, мисля, че ето тази или няма значение коя е. Един път се беше закачила на едната ни асма, там където е гроздето, и се закачи след няколко седмици, най-накрая намерихме. Наистина беше много трудно, аз я видях после, просто беше всичко зелено там. Не стига, че миналата година беше. Няма значение кога е било, но беше доста трудно за намиране. А сега ще ви покажа следващото нещо, което е нещо като Featherball. Само да го взема. Ето това! Това е нещо като може да се играе и на тенис маса, но не е тенис, ако някой си помисли. Имаме си две и същи палки. Това ми беше подарък от едни хора. Да ги оставим тук. Ето го и нормалното топче. То не е както мислите, че е подскачащо. Даже сега ще ви покажа. Въобще не е подскачащо. Не ще да скача. И то е някак се едно умекнало. Ей така. Меко. Ей така. И същата работа. Ето тук сега ще ви покажа от Велик ден един борец. Не знам на кой е. Мой ли е, аз вече не помня борците си, те са много. Ето го и единия борец. Жълтур. Жълтур. И двамата жълтури. Така. Добре, да оставим. Да слушам палките, да ги приберем. Палкучите. Палкуч, палкуч, палкуч. Палкуч, палкуч. Добре, така. Прибираме ги. И сега ще ви покажа ето това! Тази линия, между другото, ако взема тази линия, ще мога да се подсказвам, ако поне госпожата не ме види, но така и не съм си предвидил това нещо. Така че можеш с умножение да се предсказваш и чао!